Добре дошли в Поморие! Тук може да спортувате на открито. Има много яки места за разходки, металчета. А през лятото можеш да се качите и на корабче. Поморие има много интересен музей на света. И не забравяйте правилата. Не преминавайте през линиите, не пречете на другите, не тичайте и не си хвърляйте боклуците. Много е яко, че можеш да карате колело покрай морето. Който обича, може и да тича. Да ти искаш да чуеш една песен от Яко. Е яко. #I love this place.